Здравейте! Днес ще се опитаме да направим на български язик една малко позната област от математиката или какво точно представлява теория на игрите, като под това нещо се има предвид теория на игрите като математическа част на теория на игрите, защото по принцип има игри за деца, има игри за възрастни, има игри не математически и така нататък. Има физически игри, педагогически игри, психологически игри и други такива. Това, което нас ни касае, е какво представлява теорията на игрите в математически план и малка интроспекция теория на игрите в България, как се е развивала и развива към момента. Сега, първо, а, смята се, че теория на игрите възниква с труда на Джон фон Нойман и Оскар Могрещен, излязън в 1944 година теория на игрите и икономически приложения. Но може да се вземе под предвид, че а, преди този основополагащ труд имаме теория на игрите без да е осмислена като такава. Примерно руския популяризатор на теория на игрите и математиката за участие Алексей Саватеев казва, че още в възникване на теория на игрите може да се вземе от френския учен Франсуа Клеро, като използва цената на пшеницата, качване и съответно спадане в цената на пшеницата през даден времеви период да се изследва като теория на игрите. Но той е изследвал този проблем чисто математически и не е взимал по предвид това, че става въпрос за теория на игрите. Сега, някои военни стратегии, като примерно битката на Ханибал при Кана, може да се приеме, че има нещо общо с теория на игрите, но там става въпрос за военна стратегия и тактика, която не се оформя като такава точно теоретико-игрова част, още по времето на пуническите войни, които са били там, коя беше? 212 или 230 година преди новата ера. Другото нещо, че физически може да се сметне, че преди теория на игрите Александър Македонски е използвал теорията, военната стратегия, елементи от теория на игрите в кавички, за да си печели военни победи срещу Ксерх, срещу Дарий, срещу Пор, там индийски такива, срещу египтяните и така нататък. Но също така, може да се вземе, че военният трактат на Сун Цзъ, изкуството на войната, то фактически говори за, общо казано, изход от конфликт между двама или повече играчи и дал по негово време разни теоретични постулати, без да става въпрос за военни игри и така нататък. Според труда на Глен Олан, който съм ползвал основно едно време, закупих го за 5 лева от една антикварна книжарница, на Глен Олан теория игр, превод на руски издателство Мир от 1971 година, става въпрос, че теория на игрите това е намиране на оптимални решения при изход от конфликт. А какво е конфликт? Конфликт е взаимодействие на двама или повече така наречени играчи или елемента при наличието на коренно противоположни цели и интереси. Това са главно български обяснения на сухата теория.
Теория на конфликта има 4 стадия, които са описани в, може би, теория на конфликта, чистата теория на конфликта. Зараждане, проявление, пълна норма, пълна максимална точка и затихване. Като теория на конфликта тя може да се използва не само в игри, може да се използва и в преговори, намиране на решение на изход от практическо приложение, съдебни дела, изход при преговори между фирми и търговски преговори, икономически преговори и така нататък. Това са горе-долу общо за теория на конфликт. Какво трябва да имаме, за да имаме една игра и нейното управление? Тук на този слайд съм изкарал основни неща. За да имаме игра, трябва да имаме играчи, които да са най-малко двама с противоположни или непротивоположни интереси. Трябва да има правила, по които да протича играта. Ходове и съответно начало на игра и край, които са свързани най-вече с печалба и загуба. И това, което е крайното за това, че фактически играта протича с някаква стратегия на даден играч, която може да се каже, че стратегия е начин за действие в игровата ситуация. Така, сега, играчи. Примерно, ще вземем общо теоретичен въпрос, примерно игра на зарове. Игра на зарове като класификация може да се класифицира като игра с непълна информация, тъй като резултата или всеки резултат от хвърляне на един или два зара не може да бъде предсказан точно, тъй като това има някаква вероятност за падане на от 1, от 2, 3, 4, 5 и 6 и съответно ако са два зара, две единици, две двойки, две тройки, две четворки, две петици и две шестици, което има общо 12 изхода. Правилата какви са? Един играч взима зарчетата, разтръсква ги и ги хвърля на дадена плоскост. След като направи този ход, другия играч също прави същото. Ходовете какви са? Хвърлянето на зарчето. Резултата е, ако цифрата, например, един зар на единия играч е съответно по-малка, е загуба, а по-голяма печалба от хвърлянето на съответно другия играч. Стратегия тук може да се каже, че може да е поведението на играча, който е по-търпелив и играе, докато другия играч не се откаже от играта, но това са допълнително уточняващи условия. Друга игра. Игра на Чиф и Тек. Имаме двама играча. Правилата са следните. Един играч казва или написва на дадена хартия 0 или единица и другия играч, съответно без да виждат двамата взаимно какво са направили, написва 0 или единица и той. И по даден сигнал се открива това, което са написали и ако единия има 0, а другия единица, този, който с единицата печели и съответно обратното, ако другия е с 0 и съответно единица, печели този, който е с единицата. Ако двамата са изкарали на 0, съответно единица, това са равен брой точки и не се брои
точка за нито един от двамата. Основно разбиращ момент за теорията на игрите е така наречената дилема на затворника. Какво представя дилемата на затворника? Това е игра, измислена 1950 от двама американски учени от Rand Corporation. Не мога да си спомня имената и на двамата в момента, на което практически на това техно откритие влиза така наречения красив ум Джон Наш, който през 1951 година измисля прословутото равновесие по Наш. Какво точно представи дилемата на затворник? Имаме двама затворници. Те са сложени в различни килии, нямат право да комуникират един между друг. Прокурора им предлага следните 4 възможни решения. Единият затворник, предавайки другия, и другия затворник, предавайки първия, получава по-малко години затвор, съответно от той бил освободен, но другия, който го натопява, ще лежи дадени години. Съответно, това са два варианта. Третия вариант е и двамата затворници да не се предават един друг, а четвъртия вариант да видим как беше. Я да видим сега къде е книжката на Глен Оуен Теория на игрите. Да си поспомниме какво ставаше въпрос за дилемата на затворника. Фактически, дилемата на затворника има 4 възможни изхода. Единият предава другия, другия предава първия, два изхода. Двамата никой никога не предава и двамата са съгласни да изкарат минималното количество години, което им предложи прокурора, и двамата поравно, без да се предават един друг. Това са 4 основни положения. Равновесието по наш е точно това. Фактически и за двете страни, коя е минималното действие, което са решени да направят и двамата, без съответно да знаят един друг за какво става въпрос. Това е равновесието по наш. Така, без да съм изчерпателен, това видео ще бъде грубо казано нещо такова и ще видим какво може да направим по-натам.